Я съм Тамара Николовска от 6 В. И аз съм Кристина Благоева от 6 В. И аз съм Яна Куцева от 6 В. Часовете по техническо образование и информатика започнахме с микробит, неговите характеристики и изработувахме проекти с ОНГО. Ово има на Walking Computer. Съдържи процесор, сензори на акселерометър и магнетометър, компас, Bluetooth и USB конекция. Дисплей, кой се състои от 25 LED диоди и две програмливи копчиня и може да се напоява с USB или надворешна батерия. Двете програмливи копчиня може да се користят за контрола на игра или паузиране и прескокнуване на песна на плейлиста. Ние с микробитът изработихме уред, кое не подсетва да пиеме вода в отреден интервал. Пиенето вода е много значено за удържуване на здравето и како и виталността на нашите тела. За успешно да я изработиме задачата, креирахме променлива минути, коя се менува от 1 до 120 в нашия случай, бидейки сакаме на всеки 2 часа уредо да не подсетва да пиеме вода. Кога ќе изминат 120 минути, микробитът на дисплея се прикажува како на пораката пие вода. Како последна активност од овој проект е дизайнирање на белегзија така што уредот ќе може да се носи на раката. При дизайнирањето водевме сметка на изгледот, но и функционалноста, односно да внимаваме на поставеността на батеријата на микробитот. Еве нам како ни излезе.